В модерното овощарство и зеленчуко производство, специализираните торове Воксал Бор и Воксал Калци са важна част от технологията. Ето какво научиха за лисното торене участниците в семинара, организиран от Синджента България в Силистра. So my name is Roman Казвам се Роман Лапин и работя в Aglocom, Германия. Ние сме производители на специализирани торове и аз съм директор за Централна и Източна Европа. Работя с листни торове повече от 25 години, отколкото и работя в Aglocom. Ние имаме пълно портфолио от продукти, особено за овощарството. Там имаме два продукта, които предлагат най-важното за овошките. Това са Вуксал Бор който подобрява качеството на плодовете, а също така цъфтежа и залагането им. Другият много важен продукт, който препоръчваме за зеленчуко производството, е Воксал Калций. Много ефективен калциев продукт за намаляване на проблемите от недостига на калций и за подобряване качеството на плодовете и зеленчуците. Какви други елементи съдържат вашите продукти? В нашите продукти не се съдържа само един елемент, защото според нас проблема при предоставяне само на един елемент е, че може да се предизвикат проблеми с някой друг елемент. Затова ние винаги предлагаме смес от микро и макро елементи. При Вуксал-Бор основните елементи са фосфор и Бор. При Вуксал-Калций това са Калций, Магнезий и Азот. А и в двата продукта имаме пълният спектър от микроелементи. Бихте ли ни казали какво е тяхното значение за растението? Всички микроелементи са важни за растението. Дори растението да се нуждае от много малки количества от тях. Например, желязото е важно за фотосинтезата. Цинкът е важен за синтеза на растителни хормони. Мангана е важен за подобряване на устойчивостта. Така че всички микроелементи имат важни функции при храненето на растенията. Борът, например, е много важен за растежа на растенията. Той се съдържа в меристема на растенията. Де факто, навсякъде където растението расте. Защо трябва да ги прилагаме лисно? Не може ли да ги добавим при почвеното торене? Всичко може да се приложи както през почвата, така и през листата. Но освояването през листата е много по-ефективно от освояването от почвата. Макроелементите като азот, фосфор и кали обикновено прилагаме почвено, главно заради количеството. Не сме в състояние да приложим 15 кг на декар през листата, а те трябва да бъдат приложени почвено. Но микроелементите, при които растенията имат нужда от няколко десетки грама на декар, те могат да бъдат приложени листно и така е много по-ефективно. Когато приложим микроелементи почвено, само 1-2% ще бъдат освоими от растението, а при листно приложение се освояват до 100%. Как трябва да се прилага калцият при плодовете? Когато говорим за калци, той е много важен елемент за подобряване на качеството на плодовете. Трябва да се знае, че калцият не е подвижен елемент. Дори когато е вътре в растението, той не се придвижва с бързината, от която той има нужда. И затова в овощарството трябва да го прилагаме не само лисно, но и върху плодовете. Дори вътре в плода калцият не е достатъчно подвижен. И когато плодът нараства, вие трябва да му набавяте калци отново и отново, за да сте сигурни, че концентрацията е достатъчна. Какво ново могат да очакват фермерите в близко бъдеще? Ние планираме да предлагаме в най-скоро време един наш продукт, който се казва Duxal Ascofol. Този продукт все още не е на българския пазар, но за нас като производител той не е нов. Ние го разработихме преди 10 години и той се оказа много успешен. Миналата година имахме първи опити в България при Слънчоглед, а тази година ще го приложим и при Овошки. Щом потвърдим добрите резултати и тук, тогава ще го предоставим на вашия пазар. Той е от една страна биостимулатор, заради съдържанието на екстракт от водорасли, но той съдържа и микроелементи, като бор, цинк и манган. Тези съставки действат добре в синергия, за да подобрят растежа на растението, както и да го направят по-устойчиво на биотичен и абиотичен стрес. Друг важен ефект на този продукт е, че може да подобрим цвета на плода, особено при ябълки. Дори и в кратък период преди брането, когато видим, че цвета на ябълките не ни харесва, можем да го подобрим чрез две третирания с буксал Аскофол. Едното 4 седмици преди бране и едно две седмици преди бране. Какво различава воксал от нормалните листни торове? Ние използваме висококачествени материали. Имаме специална формулация, която се постига много трудно. Това не е продукт, който може да се произведе в гараж. Това подсигурява и по-добрият ефект. В крайна сметка не е важна цената, а ефекта върху добива и качеството. Разликата между нашия продукт и обикновените водорастворими соли, които също можем да прилагаме лисно, е, че воксал съдържа някои специални добавки, които подобряват освояването на елементите. Водорастворимите соли е добре да се прилагат върху почвата, но те не са разработени за лисно приложение. Листата имат различна структура от корените и почвата е различна от въздуха, вие пръскате във въздуха и върху листата, които са сухи, но хранителните елементи могат да бъдат освоени само в течна форма. И затова не можем просто да разтворим хранителните вещества и да пръскаме, защото те няма да са лесно достъпни за растението и ще се отмият при следващия дъжд. А когато изсъхнат, те няма да могат да бъдат освоени. Поради това, ние сме разработили специална формулация за нашите листни торове. Тя съдържа прилепители. Които предотвратяват отмиването от листата, а също и увлажнители, за да се покрие листото по-качествено. Защото колкото по-голяма е зоната на контакт, толкова по-добро е освояването. Хранителните елементи се освояват само когато са в течна форма и е много важно те да останат в такава, възможно най-дълго върху листата. Затова в нашите формулации има антииспарители, които намаляват изпарението и по този начин времето за освояване се увеличава. Воксал има специална химична формула, която дава някои допълнителни предимства. Едно от тях е, че формулацията действа като буфер, който когато се смеси с разтвора за третиране, регулира неговото pH до нива от 6 до 7, което е оптималното ниво. Това е важно за оптималното освояване на хранителните вещества, но също така и за смесването с пестициди. Защото някои продукти за растителна защита са зависими от pH-то на разтвора и не се представят добре, когато той не е оптимален. Например, при високо пеха, някои пестициди се разграждат изключително бързо. Друг елемент на нашата формулация е високата концентрация на нашия продукт, което значи много високо съдържание на хранителни вещества. Една суспензия воксал, Например, воксал калци има плътност от 1.6, което значи, че 1 литър тежи 1.6 кг. Така че когато купите 1 литър от воксал, получавате килограм и 600 хранителни вещества.